Ти чули с шапка ще правя? Сложили сме шапката, на клиент, защото клиентката така желае. Може и с фолио да се направят печурите. Иска по-начестичко да ги изкарам. Да има. Зато и от всяка дупка ще изкарам равно количество кичурче. Който е за кичури, за валяне от чапка и гличка. След като изкарам всички кичури, ще намажа кичурчетата с бондор. И ще си взиме около 40 минути, час, зависимо от нейната коса. В бундора съм сложила лекс, който да предпазва, за да не изгори косата. Малко може да скубим, много леко.